Здравейте хора, днеска ще играем на Майнкрафт. Всъщност аз ще играя и се надявам да ви хареса епизода. Ще бъде на хардкор. И ако ви хареса, лайкнете и се абонирайте. И нека да направим света. Той ще бъде има на World. Сида ще бъде този. И това е. Пожелайте ми късмет и ако не умра, ще има втори епизод, за което ще се радвате и вие, както и аз. И нека започваме. Чакайте много хора. Да си намаля тук настройките. Та хора, сега съм от компютър, не съм от лаптоп. И да, ще има повече видеа. И ако искате да има повече видеа, пишете ако искате на Майнкрафт. И така. Вече спря да лаги. Та, хора, да знаете, че съм малко болен и затова мой не се чува много добре, но ще убеждавам да се оправя. И не знам дали много ще се чува клавиатурата, но ако се ще я сменя. И да. Ако искате, както казах, да снимам на нещо друго, ме пишете в коментарите. И ако стигнем 5 абоната, ще може да имаме специален гост в видеото, в видеята. Един мой приятел. И да. Това се направи. Чакайте малко да се оправи компютъра. О, копа! И хора, може както да имаме специален гост, може да направим проекция с него в сервер, ако искате, но няма да ви казвам кое, чак ако стигнем 5 абоната, тогава. Ай. Остана само малко купа да се впече и мисля да се направя броня. Не, няма да чакам. Тръгвам да търся ядене, защото все пак сме на хардкор. Аз ще взимам малко булкове в мен да си имам.
Сега търсим храна. И хора, вие как сте, как ви деня? Добре сте, как сте? Пишете в коментарите, ако искате. И да. Хубаво, аз мога сега да ме залия, защото нямам никакво яде. Мисля, че трябваше на сървайвал да ме направя. А поне тук там като умреш, може да се съживиш пак. Ама аз не мога да се направя, защото ме лаги. Чакайте малко. Аха, разбрах защо ме лаги. Аре, защо не спира да ме лаги? Сега ще трябва да търсим суиберата. О, сламп! Къде има тук ядене? А, това е сламп, да. Да, сламп. Yes. Пък кери да намерим риби, па ще бъде добре. Но просто не ми се търси, искам да намеря или праси, или краба, или нещо такова. За ядене. Не искам риби, защото много бързо бягат. Аз кача тук горе да отгледам. То хубаво, ама... Няма храна? Защо няма храна? Да намеря нещо хубаво. За храна. Или ще видим вариант да почвам да търся риби. О, трябваше ли храна? Не. Нормально. Опа, опа. Яде. И сега отивам към другия айленд. Към нормалния, ако дори това е нормален айленд, защото... Ако не, ще бъде проблем. Да. Не е нормален. Пак е слаб. Па. Ма мен на момента дори ме трябва сламп. Но трябва ме, ама... О. Печка, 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 печка. Но там... Не мисля, че е такъв сам байон. Но хора, вие какво мислите за да направя поредица? Защото аз мисля да направя, но за вас не знам. О, нормален бай. А, това е нормално дърво. Какво
Още кокошки, супер. За това не трябва да се отказваш никога. Нормален е. Овце, лего мога да се направи. Супер. И прасета. И Пепа Пик. И кравички. Супер. Добре да е. Yes. Ще имаме ядене. Супер. О, и още крави. Няма къде да бягаш. На мен ми интересно защо ми бягат крави. И слам да запече яденето, правя си едно ръко и лягам да спа. Yes! Сега мисля да се направя един смолка. Защото се мисля, че ми трябва. О, тук не дига. То хубаво мисля, че ми трябва такова. То аз тук нямам какво да пича още. Но сега трябва да търся такова. Добре, аре. Ще почвам да търся кол. Много хора, извинявам се, ако не ме чувате много добре, просто както казах, съм малко болен. Билите меча. Толкова много животни съм убил. С критикали. Още крави! Мале! Ако може да ми пишете някакви съвети, защото не съм много добър на Майнкрафт. И така. Но само да знаете, че както наистина ще стане един приятел да дойде също в канала и да стане един общ.
иска да излезна, няма а пък нищо не му е скъпо, но просто иска да ми научи на малко. И да. Сега, ако нямам добре брони. Супер ощияли! Той ще събра накрая цял стак за тях. От крави. От към да намерим селище, хора. Ако намеря селище, за пласмет. Но всичко е на късмет. Та, хора, да знаете, ако искате, може да направя обсервър за... ако искате, може да играя с вас. И... да. Аз не мисля да се правя къща тук, нали, официалното. Въобще, защото ще загуба и не мога да помня координатите. Ой, още кравче. Ай, ще оставим тази да живи. Трупът. Няма я оставим живи. Опа. Та, мисля да се подобря сетъпа, защото моя монитор е 100 Hz и мисля да се купа 240 Hz, защото да, може да имам все повече FPS и дали повече такова херцове. И да. Та, хора, мисля да... всички клипове на Майнкрафт, нали, да са по 20 минути, но... опа. Опа, хора. Това е нищо, да знаете. Просто ядох и гледах просто YouTube. Mushroom Island, Dark Oak. Тук му да намеря меншън, но въобще не мисля, че ще е добре. Да влезам в меншън. О, кокошки. И така. Изчупвам се меча. Добре, ще бъдем така. С брато. Пак е нещо. Това ми са по-лесно с меч, но просто като ми се щупи сега просто... Та, хора, аз мисля, ако намеря селище, да го... да живея там за някакво време. Например, докато не намеря айрон и други работи. То аз не, че няма да убия айрон голема там.
Днеска намерих толкова много баями. Ще направо... Трудно сам вече колко са. Това там е джунгла. Не, да, това там равно може да има селище, но... Мисля да съм на там. И нещо друго, хора, като стигнеме също 5 абоната, ще имаме и гост в канала, в който ще бъде завинаги в канала, ако той не иска да спре да снимаме. И ще я пусна на стрим, така че аз ще... Който иска, като снимем 5 абоната, да има стрим, да пише в коментарите. И да. Хора, ще там има такива големи планини. Там е перфектно за къща според мен. Не знае ли пак ще трябва да спа? Ако я мина сега тази планина, дали ще мога... Колко? За ядене ми трябва да се изключа. Това ще е от епизода. Ако ви е харесало, пръснете лайка и се абонирайте. И от мен, peace out.